Водосвет за здраве и успехи бе отслужен от отец Иван Генов от Старозагорския храм Света Троица, с което бе и официално открита обновената инфраструктура. Възпитаниците на Иван Вазов ще трупат знания в изцяло обновена сграда, в която са внедрени всички мерки за енергийна ефективност. Ремонтът е извършен още на вътрешните инсталации, помещения, кабинети, класни стаи, туалетни. Има нови тротуари около двора на школото, а южната му част е с положен нов асфалт. Средствата за обновяването на едно от големите старозагорски училища са над 2 милиона лева и са по оперативна програма Региони в растеж. Не само защото сградата е обновена и средата е променена, вие това го виждате. Това е само 50% от всичко, което трябва да има в едно училище. Останалите 50% сте всички вие. Учениците, родителите, учителите, които съм сигурен, че ще дадат един завършен вид на едно елитно старозагорско училище, каквото е Иван Вазов. Аз съм благодарен на директора и на целия екип на училището, на всички хора, които са тук днес. На откриването присъстваха още председателя на Постоянната комисия по спорт и младежки дейности към Общинския съвет Николай Диков, секретарят на Общинска администрация Делян Иванов, началникът на Регионалното управление на образованието Татяна Димитрова, десетки представители на различни държавни и местни институции и директори на други старозагорски учебни заведения. Живко Тодоров бе гост и на пъсврото тържество по повод първи учебен звън в Средно училище Железник и с цяло обновената му сграда. Базата бе реновирана за над 5 милиона и половина лева с финансиране по оперативна програма Региони в растеж. Дейностите включиха нова дограма, входни врати, настилки в бюфета, атриума и санитарните възли. Основен ремонт бе извършен и на покривите на различните блокове, подмяна на котлите и радиаторите на парната инсталация и други. Изградени са рампи и 3 асансьора за хора в неравностойно положение. Спортни игрища за футбол и баскетбол, трибуни и фитнес площадка са обособени в двора на училището. Да вземете всичко, от което се нуждаете и да станете пълноценни хора, каквито заслужава България да бъдете. В 57-та си учебна година Средно училище Максим Горки откри с 829 ученика, 46 от които първокласници. Сред преподавателите през новата учебна година са двама китайци и двама испанци. Мисля, че имаме трима съвсем млади учители, които за първи път също прекрачват училищния праг, но в друго качество, точно като учителя, като едната от тях е и възпитаничка на нашето училище и е тази година завършила висшето си образование. Разбирате, че емоцията е положителна и целият този шум, цялата тази празничност е зареждаща емоционално, защото ни чака една успешна учебна година. Ресорният заместник мед по хуманитарните дейности на община Стара Загора Иванка Сотирова е открил учебната година в детска градина номер 5 Мечопух в Стара Загора. Това е първото общинско детско заведение, което от тази година започва работа по метода на доктор Мария Монтесори за ранно детско развитие. За първи път в детска градина виждам такава подготовка на преподавателския състав с отношение към изконните български традиции. Поздравявам знаменосците с отношението към химна и всички учители, които поканихте децата да станат. Така трябва да възпитаваме. Затова на днешния ден поздравявам целия екип, който работи тук под ръководство на госпожа Кутина, която успя да наложи тази методика на Монтесори. В Стара Загора вие сте първите и ще бъдете едно от водещите заведения в града, които ще развиват всички нови възможности за обучение на подрастващите. През тази учебна година ще бъдат ремонтирани още две училища – професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лубор Байер и професионалната гимназия по електротехника.